село Радилово, Ваше благословенство, уважаеми колеги от общинска администрация, общински съветници, скъпи радиловци. За мен е истинско удоволствие днес всички ние заедно да открием част от ремонтираната улична мрежа на село Радилово. Радвам се, че след като успяхме, благодарение на държавата, да се ремонтира главната на село Радилово, сложихме ново LED осветление, общинска администрация намери сили и средства да направи редица основни ремонти на улиците в село Радилово. Както преди малко чухме, днес символично откриваме първите 4, но уважаеми радиловци, скъпи колеги, искам да ви кажа, че общинска администрация, отдел ТСУ и фирма Пътища продължават да работят тук на територията на село Радилово, като се ремонтират още 5 улици, които са немалко важни. Това са улица Стара планина, улица Панорама, Цар Борис, Паисий Хилендарски, улици, които до този момент не са виждали асфалт. И силно се надявам, че докато дойде есенно-зимния период, тези улици ще бъдат готови и радиловци ще могат да се движат по нови асфалтирани улици. Искам тук да благодаря на фирма Пътища за доброто съдействие, за отличните ремонти, които направиха. Да благодаря на колегите от отдел ТСУ за надзора и за участието им изцяло в проектите. Разбира се, на Благой Харизанов, който всекидневно е свързан с проблемите на селото и е до фирмата и разбира се до нашото, той все пак е част от общинска администрация. И на всички радиовци, които по някакъв начин сме причинили неудобства по време на ремонтите. Силно се надявам това скоро да бъде забравено и действително със здраве да се движим по новите пътища. Пожелавам го от все сърце.